тигрите има до вратата. Представител от Чепелария да чака. Да не губим време. В момента който участник прави дефиле за аплодисменти. Ако искате да подкрепете, аплодирайте на момчетата. Браво, браво, браво. Браво. Едно изключително състезание, което продължава своята традиция и днешния ден отбелязва 15-то юбилейно издание. Това сподели кмета Георги тази сутрин в специално интервю за телевизия, която ще отрази състезанието подобаващо. При това време, разбира се, докато поредният участник опитва терена и прави своята климатизация, за да се климатизира към атмосферата, напомнянето, че вие може да наблюдавате на специален видеоекран на центрата на езда 12-часовия маратон, който сме на Калагирово, организатора се погрижа, така че да осигури дискове, всеки, който иска да се закупи и да наблюдава своя пълен участник, може да направи на шатата на езда. Имаме ли успешно впрягане? Да го помолите да мръсне. Часовника, време измерването, готови да стартираме само след секунди, при мой сигнал, разбира се. Момчета, ще оцелите ли накрая тази дупка или да чекаме водещия? Те колко дупки са оцелили тази дупка? Готови! Отлично! Не го е ударил Грам! Грам не го е пипнал даже!